И здравейте хора, тук е Exterminator PE и днес ще играя в моя свят и така. Ще направя грешно. Малко тъмно може да ви се вижда, на мен не се вижда. Ето. И тук сега ще правя нещо, не знам какво точно. Добре, значи може да взема да играя в този свят и ще играя в един друг, в който играем аз, Хената БГ и Shadow 123 БГ. Сега като гледам, трябва да се окикера горе. Много мързи. Това просто ще изляза. Къде ми е? Ето го. И тук ще играя сега. Това ни е къщата в този свят. И имам си портал. Ето го там. Ето го. Ето само тази къща е моя. Този хамбър е на Shadow 123 BG. Онази къща, а той гръмна къща на Хената БГ, защото те се скараха за нещо. Аз не обърнах внимание. Чакайте. Нямам броня. Стили са ми. Баси гадното. Ами добре. Мисля после да влизам в недъра. Не се знае. Я да видим. Тук имам 3. Не. Пуснал съм мобовете. Нямам броня и затова ще се бия. И така. Все едно ми. И точно не знам какво да правя сега. Чакам един приятел да дойде и после ще излизаме. Еми добре, ще измисля нещо, но ще ходя в недър. Кога ми свършат картофите, ще се върна. И трябва да убия един Блейз, за да може да му взема пръчката и... зомби Бигман. Я да се огледам за още. Има един малък, няма да ги удря, защото те ще ме подгонят и ще ме убият евентуално. Ами, сега... какво мога да правя? Не знам. Искам да ги убия, ама ме е страх. Ще че ме разфасоват. Затова... излизам от него. Днес също играх, но съм само аз. Ела, крапички, ела. Убих я от един удар. Вижте колко съм мощен. Добре. Мри, че ми трябва вълната ти. Ето още една. И още една крава. Кравите най-вече ми трябва, защото ми трябва ледър. Аз ще си правя броня. Ако нещо не ви харесва в този клип, го напишете в коментарите. И така. Чакайте, че ми забива. Още една крава. Тук. Мутка. Бой по тази газ.
бой по тази ган. Злаз ган. Ти чай, бе, ти чай за живота си. Айде вече, не мога да тичам. Яш картоф, яш картоф, яш картоф. 3 картофа ми трябват, ако съм на... Ю. Еми... Не знам какво да правя сега. Може да си прибера ледера, който не знам къде го съм. А, да, тук е. И това. Да си взема тия картофи, че ми трябват. Тази вълна да оставя. И така. Ако ви харесва къщата, го напишете в коментарите. Не, колко съм там. Къде ми е това? Там. Искам да се бия срещу... крава. Я тук. Тук. Я. Свине. Може като приключа с този клип да ви покажа един сит, който може да ви отведе при вещица, ама ще използвам креатив, защото... Не, ще използвам сервайвър. Ето сега. Сега ще ви покажа този сид. И още един и мисля да приключвам клип. Ами така. Сега. Общият сида е от всички... Ето така е сида. Мързиме да го обяснявам. Затова ще ви го напиша. Така, и ще го кръстим. Нещо не ми по какво. Survival и сега каретвам свят. Трябва да се отзовете ето тук точно така. И тръгвате насам. И ще ви отведе при... пресенце с една майка, бас якото. Добре, сега... насам. Може да използвате този си, ще ви покажа и още. И това ще бъде за днешния клип. Мисля, че от тук. Не знам, то може и от другата страна, ама... Искам... Ето, да. Виждате, видяхте селото, нали? Ето го селото. И сега ще ви отведа при вещицата. Къщата й, ето я. И така може да използвате този сит. Ето я и там долу. Я се бий с мене! Мри, бе! Мри! Мри, бе, злазган! Аре, умира, бе! Умира, бе, гадина мръсна! Мри! Къв поушън! Мри! Гадина мръсна! Yes! Добре, ето е къща на вещи. Сега ще ви покажа какво представлява отвътре. За да знаете, после ще ви покажа още един сит, който може да се озовете в джунглата. Ето, ще ми стигне. Опс. Ето. Какво представлява? И крафтинг тейбъл, както и една гъба. И сега да ви покажа и другата къща. Опс. Ето е там отзад. Не мога да тичам повече. Ще го изпия. Ето я и нея. Другата къща на вещица. Или е същата. Не знам. Направя си две, може би. Мари! И тук има вещица, бе!
дай! Убий тази газган! Пи! Махай се, Potion! Махай се! Сега да си изключа дификълтите, за да ми се възстановява да не умрем. Това ще е много гадно. И това представлява същото. И това. Ето това е за този сид. И сега последния сид да ви покажа. Ох, мраза когато ми забие. Чакам един приятел все още да дойде. Ето. Това ще го изтрия, защото ето нов сид, който трябва да напиша само TNT с главни букви. И ще го кръстим пак нещо. На скрети, да, защото там трябва да се лети. И ето. Озовавате се в джунглата. Както и да това нещо. Не знам как се казва. Ако ви е харесал този клип, се абонирайте за мен, естествено. И така, това ще е за днес. Довиждане, до другия път.